През втория ден на държавното военно лично отборно първенство по лека атлетика станахме свидетели на битки в 8 финала. Лилия Костадинова от Висшето военноморско училище Никола Вапцаров стана шампион в дисциплината 100 метра гладко бягане при жените с време от 12 секунди 98 стотни. На второ място се нареди Ивелина Вълева от военен спортен клуб Артилерис с 13 секунди и 88 стотни. Трети остана Камелия Вълкова от военен спортен клуб Транслогистик с резултат от 13 секунди 89 стотни. При мъжете в бягането на 100 метра шампион стана Светослав Иванов от военен спортен клуб Военна полиция с време 10 секунди 78 стотни. Втори е Милен Колев от военен спортен клуб Радар с резултат 11 секунди 16 стотни. На трето място се класира Божидар Колев от военен спортен клуб Стрямци 61 с 11 секунди и 60 стотни. В бягането на 400 метра при жените шампион стана Славена Костова от Висшето военноморско училище Никола Вапцаров с време от 69 секунди 60 и 7 стотни. Втори е Ваня Михайлов от военен университетски спортен клуб Васил Левски с резултат 70 секунди 98 стотни. Третото място остана за Димитрина Петрова от военен спортен клуб Шумен на 73 секунди и 60 стотни. При мъжете в бягането на една обиколка шампион стана Радослав Стефанов от военен спортен клуб Военна полиция с резултат от 53 секунди 81 стотни. Сребърния медал спечели Николай Шинуаков от военен университетски спортен клуб Васил Левски с време 55 секунди 88 стотни. Трети остана Виктор Драгиев от военен спортен клуб Шумен 56 секунди и 21 стотни. Дисциплината 1500 метра жени шампион стана Маринела Цекова от военен спортен клуб Спорт Мео с време 5 минути 9 секунди и 80 стотни. Втора е Рени Хинева от Висшето военноморско училище Никола Вапцаров с резултат 5 минути 25 секунди 48 стотни. На трето място се нареди Боряна Ангел от военен спортен клуб Стрямци 61 5 минути 47 секунди 49 стотни. При мъжете в бягането на 3000 метра шампион стана Илия Куцаров от военен спортен клуб Спорт Мео с времем 9 минути 43 секунди 52 стотни. Втори е Стефан Тодоров от военен спортен клуб Военна полиция с резултата 10 минути 42 секунди 75 стотни. Третото място взе Мартин Варбанов от военен спортен клуб Спорт Мео с постижение от 10 минути 53 секунди 56 стотни. Втория ден завърши за шоуто на щафетите 4 по 100 метра. При жените шампион стана отборът на Висшето военноморско училище Никола Вапцаров с време от 57 секунди 65 стотни. На второ място се нареди тимът на военен спортен клуб Феникс с 61 секунди 1 стотна, а трети остана съставът на военен университетски спортен клуб Васил Левски с минимална разлика от втория тим и време от 61 секунди и 3 стотни. При мъжете най-бърза беше щафетата на военен спортен клуб Стрямци 61, 48 секунди, 80 стотни. Среброто остана за военен спортен клуб Радар с време от 49 секунди, 22 стотни. Трети финишира военен спортен клуб Шумен с резултат от 49 секунди, 56 стотни. Утре състезанието продължава с още 5 финала, след което предстои и закриването на първенството. За военния телевизионен канал от Държавното военно лично отборно първенство по лека атлетика Сливен 2022 година Добрин Иванов.